Точно така. Това е последното хейт видео. В интерес на истината, това е една от любимите ми поредици и винаги съм се забавлявал, като ви реагирам на рисунките. Просто е уникално цялото това нещо, много ми е готино да го правя, но по стечение на обстоятелствата реших, че това ще бъде последното такова хейт видео. Наистина ми е много кофти, искаме се да продължим, но просто няма как да стане, смисъл, разбирате ли, невъзможно е. Така че да, това е последното такова видео. За тая година, бе, маняк! Сериозно ли си мислите, че ще спра да ви хейта рисунките, маняк? То ти ми единственото забавление от живота, разбирате ли? Никога няма да спра да ви хейта рисунките, съжалявам. Просто ми е прекалено забавно, за да спра да го правя. Така че да, продължавайте да си изпращате рисунките на този имейл, защото следващото хейт видео ще има огромна награда. Този път наградата ще бъде парична. Аз лично ще ви дам пари. Не е някой спонсор, няма да ви давам арт материали и т.н. Аз ще ви дам пари. Айде аз да започвам, защото наистина нямам търпение. Това ще е последното хейт видео за тази година, така че трябва да го направим да бъде най-доброто. Геннади Стефанов. Творчеството на 6 годишно дете. Така, нека се опитаме, нали все пак да разберем какво е това нещо, въпреки че ми е изключително трудно. Човек с ръце ли е, дърво ли е, дърво с човек с ръце ли е. Трябваше да напишете какво е, просто наистина не мога да установя. Данаил Бонев, 11. Да, естествено, че са на 11. Всички са на 11. Как пък всички са на 11? Целият свят ли е на 11? Само аз ли не съм на 11? Да фък. Между другото, защо винаги си снимате рисунките на леглото, брат? Смисъл, буквално е тук. Луп, върляте я на леглото и просто я снимате. Защо? Как избирате там? Нямате ли си бюро? Къде я рисуваш тая рисунка? Смисъл, на земята ли я рисуваш? На прозореца ли я рисуваш? Иначе рисунката е супер, често казано, много макефи. Лицето също доста добре си го направил. Ръката, едната малко е почупена, нали? Леко. Но вижте, на всеки му се случва да падне, нали, на рамо. Габи, може ли да направиш туториал за рисуване на аниме коса? Аз имам такъв туториал. Това е много крепи. Зоро, ми на косата на Зоро е супер, бе. Кое не може да направиш? Кое, какво има на косата? Супер е. А, Б, Б, Ц, Ц, Д, Д. Това беше тъп. Прави го 3 часа. Смисъл, през тия 3 часа, на всеки 10 минути предполагам, че си ходила да излизаш навънка, примерно, после се връщала, рисувала си пак малко си, пак си излязла, пак се върна, рисува се и така са били 3 часа. Смисъл, как така 3 часа за сърчица, дето са криви всичките, точици някакви тук, облачета, усмивки и ти нещо 3 часа. Аз и да искам не мога да направя толкова бавно. Антуан Пачев. Чакай, какво е това? Спонжбоб ли е? Това буквално прилича на черепа на Спонжбоб, смисъл. Такъв квадратен и долу двете му крачета, вижте го. Това си е Спонжбоб от всякъде. Симона Райкова. Ти когато реагираш на рисунките ни? Видели сте истината? Да. Доста кринжвам понякога, наистина точно по същия начин изглеждам. Тропик. Сън Джин Ву. Фелиус Кин Концепт бай Алан. Ма, Тропик. Ти Алан ли си? Иван Карадобрев. Това е тъс пъпка тук, където си му я турил. Добре, сега... Толкова ли е трудно просто да го заоблиш тук това нищо? Треперушка ли имаш? Какво имаш? Не мога да разбера. Отвратително е. Искам да я стисна. Купете ми между другото новия плакат. Този. Направих женски плакат за пръв път от... Даже май за пръв път. Ми да, то май няма женски аниме герой. Еми да, първия женски аниме плакат. Така че ако сте момиче и са кефите на Шиново, сега е момента, това е между другото и първия плакат, който е настрани. Даже знаете ли какво? Пускам ви намаление до края на деня, т.е. до 12.00 ще има намаление на този плакат, ще може да се окупите намален. Пейте Павлова. Защо е толкова жълт, бе, мой? Абсолютно им прилича на битов алкохолик. Те така пожълтяват с времето, колко повече пият. Защото черния им дроп поддава. Ваз Димитрова. What? The fuck? И защо пак е на завивките, бе, маняк? Защо? Това е някакъв тренд. Аз просто има някакъв тренд явно. Снимай си, снимай си рисунката на завивката. Юху-ху. Даниел Донев. Това е моята рисунка на SpongeBob като гангстер. Bad boy. Ти напомня на тоя от TikTok, брат. Bad boy. Три неща, които никога не трябва да ката на един bad boy. О, не мога, не мога. Ай, всеки път ве маняк.
Всеки път. Алия, рисунка с една техника от TikTok. По принцип ще ми е интересно да я видя тая техника, ама... Телефонът ти ми пречи, защото е закрил половината рисунка със сянката си. Виктор Филипов. Какво изящество. Какво изкуство. Толкова много положен труд. Часове наред работа. Никой няма да може да го нарисува. Това убеден съм. ПТЗ. Добре, вижте сега. За вазите и за тия пирамидките и купчетата, дето ги рисувате там в училище, бих се съгласил, нали, до някаква степен. Ама как ти хрумва да нарисуваш веро? Как така взимаш верото от вас и го слагаш и решаваш, да, рисува ми са веро? The fuck? Теодор Асенов. Какво? Откъде си взел тетрадка на Зайо Байо, е маняк? Ти е мега тежкия фликс, честно, откъде си го взел това? Искам и аз на Зайо Байо. Чакайте да не сега, тук някакви се стрелят, пушки, кръмотевици. Имаш хубаво въображение, нали? Ама не ме интересува рисунката, честно казвам, просто ми кажи откъде е това нищо. А, Сенджи от предния път, дето спечеля. Ренгокто е страхотен. Естествено пак мацка с... Сещате се. Надолу не ми се слиза, усещам, че ще бъде страшно, Сенджи. Обичаш така да набейтваш да слизам надолу, но не, няма да сляза този път, защото знам какво ще видя. Симона Тотева. Надявам се това наистина да е твое, защото е много добро. Има супер много детайли цялото нещо, така че е вала наистина, кеф има. Александра Димитрова. Отнеми 7 часа. Как ви отнемат 7 часа такива работи, бе, брат? Това е просто едно око с малко цвят отгоре. С какво го рисувате и нещо? Смисъл, с най-малката читка на света или как 7 часа? Сатар Долна BG1. Знам, че е покъртително, ама все пак ми харесва. Кое ти харесва? Кривия пръст? Факта, че Сайтама има лице като на Дарвин от Гъмбол. Кое ти харесва? Хатесва. По-точно, да. Хатесва. Димитър Димитров. Познай кой съм нарисувал. Ами нека се опитам. Тапак Шакир. А, не бе, това е Шапак Такур, нали? Емин Еминов. Коя е по-добра? Така, добре, това е едната рисунка. О май гад, бро. Определено, първата. Какво беше това? Гуджета, мисля, че трябва да е, ама нещо е леко паднало като малък по глава. Елена Георгиева. Ареле, качи най-сетни и моята рисунка. Весели празници. Добре, че написа весели празници, защото иначе нямаш да ти бъде рисунка. Това е сладурско, добре, добре. Малко ми е странно, защо лака ти е като ренде, смисъл, буквално е супер остър, се едно мога да нарежа хляб с него, но всичко друго е окей. Okay. Петър Богданов, абонирайте се за Сенсия. И си купете нещо от сайта. Шинобо е намалена до края на видеото. Кеф има подписа, обичам такива подписи. Преди си правих такъв подпис между другото на всички рисунки. Ами, окей, тая жаба. Може да бъде по-добре, можеш и да я отсветиш, но да. Йо, каква е тази тъмница във вас, вече, човек? Светни лампата, снимай я като хората, бе. Ей, не съм научих този начин. Не, тук има нещо много странно, как нещо се обработва от снимките по някакъв начин. Изглеждат абсурдно, сино съм ги цапал с... Пета. Аз съм почти убеден, че се стъпва отгоре с краката си върху тази рисунка. Няма как да изглежда иначе по този начин. Самата рисунка е окей, ама листа е ултра мизерен. Мариан Василев. Ако сте се разжабили такива, бе, човек. Голямо рисуване на тези жаби. Ма тая е по-готина, харесва ми. Мухата на Сенсия. Добре, дайте ви моята муха какво е изпратила. Малко тая коса нещо не е като хората, според мене. Седи малко като камъка на Патрик върху челото му. Джон Джонс. Има ли нещо за поправяне? Ами в интерес на истината е доста добре нарисувано. Харесват ми контурите, които си използвал. Ами не знам кои бих поправил, често казвам. В случая не виждам нещо, кое да е много нередно. Милен Савов. Диш. Из Веджито Блю. В смисъл, естествено, че е Веджито Блю. Не е нужно Веджито Блю да казва, че е Веджито Блю, за да разберем, че е Веджито Блю. Леко е безсмислено цялото това балонче, има дразни, просто искам да го изрежа от цялата рисунка. И му е прекалено малка косата. Все пак това са супер сияни. Те имат коса колкото стаята ми тук в момента. Буквално ти се е направил като моята. Ванко е но. Как е? Моля те, кажи ми грешките. Той има ли рисунка тук, бе, човек? Виждате ли? О, боже. Как да я видя тая рисунка, е маняк? Тя толкова сбледа, че чак прозрачна. Аз виждам от другата страна на листа. Вентислав Радков. Направих я с пастели, да много ти хареса. Какво е това? Кое да ми хареса? Аз не мога да го разбера. Ерис. Пила ли съм достатъчно вода? Това са доста легит рисунки. Ево. Е тази най-ма кеф е тука. Защото въпреки, че е толкова дребна, е изключително детайлна. Леда Съта. Добре ли е като за 10 годишна? Какво става тук, е маняк? Смисъл.
Буквално виждам всеки един възможен цвят на планетата Земя. Сино се изплюва еднорог върху рисунката ти. Но да, като за 10 годишна е супер, често казано. Бая техники умееш да използваш. И фломастри, и моливи, и какво ли не се използва, и сенки има тук там. Пропорциите, че са леш-леш, са нали малко и начупена тая низок. Сино се въргарали под цимента, ама в интерес на истината ми харесва. Освен всичките тези цветове, Дария Исмаил, Гига Сквидвард. Между другото искам да се пробвам да го направя това фейс. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your... Ох, ти беше, сега ще ме минват се до края на света просто с тая глупост. За кого ги правя тия физиономи и всеки път не мога просто. Това е legit creepy просто. В смисъл... Зверски creepy. Невенка Бакалова. Ууу. По принцип е интересна рисунката. Стига да не беше снимана накриво. Научите се да си снимате рисунките, моля ви се наистина. Виктория Чавдарова. Първия ми... Дубдъл. Кво? Аха, искаш да кажеш дудъл. Но със сигурност това не е дудъл, защото дудъла по принцип са рисунки, които се взаимодействат по някакъв начин. А това наистина бих се съгласил, че е дубдъл, защото са просто нашляпани някакви малки рисунки на рандъм. Червената звезда ми е любима. Което физиономия дете си изложила. Ралица Танева. Как си? Бях добре, ама след това нищо тръпки ме побива да ти кажа. Колко? Така, колко се е опитал да направи Team 7? Виждате ги? Обаче... Обаче е направил Team минус една хромозома. Това трябва да си го запазя, ще си го отпечатам и ще го сложа на стената, наистина не се бъзкам. Скандално е, особено Сакура, просто искам да видите Сакура. Мария Мачарова. Ма някакво ли става, бе? Една след друга ма стреляте тук с страшните рисунки. Симона Димова. Снимката няма сенки, не е снимана на криво. Защо така леко усещам сарказъм в това, което казваш? Определено няма сенки и определено не е снимано на криво и определено това не е Линкълн като абсолютен аутист. Павел Георгиев. По принцип ми е трудно да ти повярвам, нали, че ти си го направил. Обаче факта, че е снимана върху леглото, ми казва, че може би наистина ти си го направил, защото само моите последователи снимат рисунките на шибаното легло. Сенсе, аз съм Кадир и не съм на 10. Отдавна исках да ти изпратя някаква рисунка, но бях забравил. Няма да го чета просто цялото, наистина измръх се. Виждате ли за какво говоря? Пак е на леглото, брат, на завивката. Ох, не мога често с вас. Вие сте уникални. Значи рисунката е супер. Леко странна е и крипи, но да, това е карикатура, така че те всички са такива. Айлин Чулакова. Айлин, рисунката е страхотна. И много ти благодаря, че се сложила subscribe точно на местата, където трябва, защото иначе нямаше да мога да я покажа. Странното обаче е защо точно ти рисуваш такива неща при положение, че си момиче. За Сенджи мога да разбера, той е просто пълен симп, но за тебе не мога да навържа нещата как се случват просто. Мелани Рангелова. О, не, не. Там и господа, пускаме химна, разбирате ли, пускаме химна. Горд съм, наистина горд съм. Това е просто победителя. Победителя просто няма по-добре снимана рисунка от тази. Сянка, криво снимано, размазано на леглото. И нищо не мога да я разбера какво е, и надраскано и отвратително. Ръкопляскайте! Александра Ковачева. Това трябва да е картината от предното видео, която направих. Реплика на нея трябва да е същата по принцип. Аз не виждам разлика. Определено са еднакви. Аз отивам да плача. Вирджиния Джамп Гот Чиан. Вау, какво име? Танкове. Вирджиния рисувала танкове. Това е много интересно занимание за едно момиче. Наистина не мога да разбера откъде идва манията по танковите, но ева, аз са кефа на танкове. По принцип една от игрите, които съм играл най-много през живота си е World of Tanks. Даже бих казал, че една от любимите ми, така че е вала, много готино си ги направила. Дарина Ганчева. Това трябва да е нещо за Трави Скот явно, да, разбирам. Малко ми е тъмно мъж да ти кажа, аз просто не обичам много така рисунки с 5800 цвята в тях. Просто е излишно всяка една буква на Astro World да бъде с различен цвят, разбираш. Тя рисунката ти ми прилича просто на тия зърнените закуски, дето са целите в 5000 цвята. Ани, Ани. Това е опит за кой фиш, но ми прилича на създание направено в лаборатория. Зи Драган. Направо си са вманячил в това да ги направиш колкото са може по-светещи, изящни сенки, гънки, мънки, не знам си какво още.
Сайна. Здравей, сенсей. На 12 съм рисувам от доста време. Legit за 12 годишна бих казал, че е супер добре човек. Смисъл е вала. Гошо Гошов. Мога ли да ви питам един така интересен въпрос? Защо обичате да ми пращате недовършени рисунки? Надраскал си го той тук за 5 минути и ми го изпращаш. Защо? Какво искаш да кажа за нея? Страхотна драсканица, той ли искаш да кажа? Сияна Златекова. Изобщо не разбирам какво се случва тук в момента. Виждам се аз очевидно. Какъв е този бомбон и защо се сложила молива върху бомбона? Аз блокирах тотално. Надявам се да разбираш френски. Не, не разбирам френски и мисля, че е за добро в случая. Едва ли това, което си написал, ще бъде много хубаво за четене и не знам дали искам дори да знам какво означава. Съдейки по рисунката. Павел Тотев. Ами това изглежда доста добро, просто защо Павел Тотев се подписва с ANG? Това е единствения ми въпрос. Бойка Чупанова. На някои хора трябва да им забранат да използват дигиталните програми наистина. Това е скандал. Здравко Златев. Дано да е хубаво за мозъка ти. Leave me alone! Определено не беше хубаво за мозъка ми. Феликс Фенка 1. Знам, че е гуфи, но за първи път мисля, че не е много зле. Не е много, но е зле. Господин Трендафилов. Има ли подобрение? Да, определено има. В... Ваня Илиева. Това е рисунка на Роналдо. Не, не, нека приключим просто докато е време, защото вече ми паднаха очите. Аз нагледах на Хари Бота колко ти искаш, човек. Вие действието, вие ги плюете като еднорог пред дискотека. Мисля, че това е достатъчно като за тази година. Нагледахме се на страхотни неща, страхотни рисунки. Надяваме се следващата година да бъдат още по-страхотни. Наградите, които ще раздавам, определено ще бъдат страхотни, защото съм планирал да раздавам много неща. Просто съм решил и така да ви замерям с подаръци и с пари. Просто рисувайте ми, изпращайте рисунките и така. Знам, че кринжуват всеки път, като го правят това нещо. Аз също кринжувам. Чао! Here comes the money.